Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за отношението между България и Република Северна Македония. Ще се препъват ли в историческите спорове или ще имат общо европейско бъдеще? И още, кого избра Шведската академия на науките за носител на Нобеловата награда за мир? За всичко това след малко. Сега вижте какво по-важно се случи по света до този момент в различните часови зони. Големите европейски градове продължава затягането на мерките срещу COVID-19. От утре в още 4 френски града – Лион, Лил, Сент-Етиен и Гренобл – ще бъде обявена максимална степен на опасност от зараза. В Испания здравните власти призоваха гражданите да ограничат пътуванията си по време на предстоящия дълъг уикенд. Понеделник е националният празник на страната. Маските стават задължителни между 8 и 10 вечерта в много части на центъра на Франкфурт, включително по главната търговска улица. Външните министри на Армения и Азербайджан приеха поканата на руския президент Владимир Путин да се срещнат днес в Москва. Според френското президентство, възможно е тази вечер или утре да се стигне до примирие между враждуващите заради Нагорния Карабах. Процесът е координиран с руския президент, съобщи още Елисейския дворец. Франция, Русия и Съединените щати са съпредседатели на Минската група за посредничество, създадена през 1992 година. Жертвите на нестихващите боеве в и около сепаратистския район са между 200 и 300. Президентът на Киргизстан Сооронбай Жээнбеков подписа указ за оставка на правителството и премиера. Самия Жээнбеков заяви, че е готов да се оттегли от поста след утвърждаването на легитимни ръководители и след въвеждането на ред в страната. Според него Централната избирателна комисия трябва да вземе решение за нови парламентарни избори. В столицата Бишкек се проведоха митинги на привърженици на различните политически сили. Новият външен министър на Северна Македония Бояр Османи направи първото си посещение зад граница. То беше тук, в България, където се срещна с българския си колега Екатерина Захариева и с министър-председателя Борисов. Имаме ли непреодолими противоречия с нашата съседка? Ще бъдат ли намерени приемливи формули по отношение на историческото ни минало? За това ще говорим с колегата Николай Кръстев, който следи темата от години. Здравейте! Защо първото посещение на външния министър на Северна Македония е именно в България? Знаково ли трябва да е това? Знаково е, наистина, защото с това посещение виждаме, че Скопие се опитва да направи всичко възможно, което е по неговите сили в крайна сметка, за да реши и последните проблеми, които се явяват на пътя между Европейският съюз и Република Северна Македония. Така че това посещение има своето значение. То подготви, разбира се, срещата в София, която ще бъде на 10-11 ноември, Берлинското председателство, когато България и Северна Македония ще присъстват този процес. Така че наистина това посещение има много голямо значение. Тогава премиерът ще бъде господин Заев в София. Очаква се канцлера на Федералната република също да бъде в страната ни. Ще стигнем и до това, но както и аз казах, следите темата от години, но не ли през всичките тези години отношението между България и сега Северна Македония заложник по някакъв начин на променливащото се политическо статукво и в двете държави? Има го това нещо, разбира се, но нека да не забравяме, че само допреди 3 години, допреди подписването на договор за добросъседство и приятелство между София и Скопие, ние нямахме практически никакви отношения. Ние бяхме в своеобразна ледена епоха с нашата югозападна съседка по времето на управлението на господин Груевски. 10 години България не можеше да има никакъв тласък на отношенията. Само за 3 години видяхте, че този договор има реално съдържание. Лошото е обаче в договора, това, че се постави само и единствено историята като основен елемент. А договора има още с какво да бъде напълнен. С свързаност по-добра, да се изградат магистрали, нови контролно-пропускателни пунктове между двете съседни държави, където за да влезете, трябва да чакате на опашка. Не разбирате колко абсурдно е в 21 век да няма нито жп линия между София и Скопие, нито магистрала, която дори да се нарече Гоце Делчев и това да ни свързва и да доказва
казва, че е Гоце Делчев накрая вече. Да, всъщност днес министър Захариева каза, че имаме още много работа в другите сфери, като икономика, образование, точно, култура. Точно. Наш събеседник предишен ден каза, че ако има между България и Северна Македония една магистрала, която се казва Гоце Делчев, едва ли някой ще има нещо против. Но защо това взиране в историята? Ние знаем, че и в европейските държави за едни една битка е победна, за други е поражение. Абсолютно. Ами това е, наистина, това е големия въпрос. Защо толкова се взираме в историята? Защо всичко подчинихме на историята? Искам да ме разберете правилно. Аз съм човек, който е учил история. За мен историята е много важно нещо, но в настоящия момент ние живеем сега. Нека сега да изграждаме бъдещето на нашите двустранни отношения между София и Скопие и да гледаме напред в тяхното развитие. Толкова ли беше сложно, когато Македония стана пълноправен член на НАТО, да изпрати страната ни един самолет, с който да поздравиме в обща акция между Гърция и Съединените щати влизането на страната в НАТО. Оказва, че американските самолети са летяли 17 часа, за да прилетат над Македония в така приветствен план, да я приветстват за влизането в НАТО, а България, което е по въздушен път на не повече от 10 минути, да ни изпрати свой самолет. Ето, нали разбирате колко сложно изглеждат днес тези наши отношения? Сега успяхме, не затворихме границите си по време на COVID-епидемията. Помагахме около 17 000 граждани на Северна Македония преминаха през нея. Изпратихме помощи там, но точно очевидно така това не е достатъчно. Премиерът днес каза, че е много разтревожен от вкарването на ОМО и Линден и македонско малцинство България в една политическа резолюция в Европейския парламент и че това в никакъв случай не е от полза точно в този момент. Това как тако преодолено? Това не е, наистина, това не е най-позитивният сигнал, но аз си спомням, когато преди 3 години подписваха договора господин Борисов и господин Заев, всъщност тогава този въпрос за наличието на македонско малцинство беше снет от дневния ред в българо-македонските отношения. Никой не гледаше на този въпрос по никакъв начин. Но ето понякога вътрешната политика е продължение на външната политика и външната става вътрешна политика. Да се надяваме, че до там няма да се стига. Разбира се, че ще има разум до край в двете страни и че ще се намери наистина едно добро решение на тези моменти. Да. Министър-председателят още каза, че се надява, че Северна Македония ще получи необходимите уверения от нас по пътя за присъединяване към Европейския съюз, но че трябва да се направят необходимите компромиси. Кои компромиси според вас се визират? Предполагам, че не става въпрос само за тези малки или големи исторически компромиси. Да. Какво още трябва да бъде уредено, за да дадем и ние карт-бланш на Македония по нейния път? Ами в българското общество виждате, че основният проблем изглежда историята. Оттам се пречупват всичките тези напрежения, на които сме свикнали в българо-македонските отношения. Но ние трябва да разберем, че ние сме брати с нашите приятели, съграждани от повърдарието. Ние не можем да се делим. Ние имаме, правим еднакви грешки и ние и те експресивни сме понякога. По-бързо говорим, отколкото да разсъждаваме. Но ние сме два братски народа, свързани в времето, историята, културата, ни. Днес също нещата се случват в един много такъв нормален план. България може да бъде полезна на Македония. Страните ни могат да имат общи представителства в чужбина. Нали си представяте, че както северните държави, така и България и Македония могат да имат един ден и общи посолства? Какво пречи, например, двете страни да имат общи дипломатически представителства? И не е само това. Вече ние сме в НАТО. Кога можехме да си представим, че с Северна Македония един ден ще бъдем в един военно-политически съюз. 100 години и повече ние сме били винаги от двете страни на, така, на процесите и противопоставени изкуствени на други. Нека кажем и друго. Започва отново вероятно работа комисията след седмица. Тя почти преди година приключи и то се с доста голям зацепване. Не стана ясно както защо казват, трябваше хватка. Да. Дали
това политическо активизиране всъщност ще даде тласък на учените? Ами аз честно казвам, но мисля, че нека да оставим, колкото и да е клиширано това, което ще кажа, да оставим историята на историците, да се занимаваме с днешния ден, да напълним договора с реално съдържание, с иновации, с повече технологична свързаност между нас. Ето премиера Заев беше вчера в централата на НАТО. Там говориха за киберпредизвикателствата. Ето за това ние трябва да говорим. Трябва да говорим за новите икономически възможности, които има пред България и Северна Македония, и да вървим напред, защото историята не трябва да ни дели, не трябва да го допускаме това нещо да се случва. Когато говорихме преди минути за македонското малцинство, всъщност не трябва то да бъде продължение на искането в някои наши кръгове в България, българите в Македония да бъдат обособени като национално малцинство, защото това като бумеранг се връща сега в България и за създаването на македонско национално малцинство. Казахте, че предстои срещата в рамките на Берлинския процес. България и Македония ще председателстват на 10 ноември. Би било нелепо това да се случва в едни обтегнати отношения. С какво послание трябва да излезем на тази среща? Ами ние трябва да сме наясно и ние на българското послание трябва да е едно, че подкрепяме винаги и почти на всяка цена Република Северна Македония към Европейският съюз, защото на Балканите, вижте, може да се получи една такава парадоксална ситуация около нас да има две държави, които са членове на НАТО, но да не бъдат членове на Европейският съюз. Турция от една страна на южната ни граница, да. От друга страна Република Северна Македония. Дано не се случва да спираме, защото ще бъде наистина един много лош сигнал към нашите европейски партньори, защото имам усещането, че някакси България не е разбрана в своите искания чрез меморандума, който беше поставен. Да. Благодаря за вашия коментар. Ще следим темата. Благодаря. Благодаря и аз. И към една друга очаквана тема. Носител на тази годишната Нобелова награда за мир не е една личност, а организация. Световната програма по прехрана към ООН. Отличието се присъжда за борбата и с глада и заради ключовата роля в превръщането на продоволствената сигурност в инструмент на мира. То беше обявено от Норвежкия Нобелов комитет в Осло. Програмата е 101-ият носител на една от най-престижните награди в света. Норвежкият Нобелов комитет реши да присъди Нобеловата награда за мир за 2020 на Световната програма по прехрана за усилията и в борбата с глада, за приноса и в подобряването на условията за мир в районите засегнати от конфликти и за дейността и като движеща сила в усилията да предотврати използването на глада като оръжие във войни и конфликти. Това са част от мотивите на Нобеловия комитет за решението да обяви Световната програма по прехрана за Нобелов лауреат за мир. Тази година за признанието са били номинирани 211 физически лица и 107 организации. Имената им ще се пазят в тайна през следващите 50 години. Емоционално реагира директорът на програмата. За първи път в живота си оставам без думи. Това е невероятно. Да говоря за най-вълнуващия момент в живота. Да имаш Нобелова награда за мир и това благодарение на семейството на Световната програма по прехрана. Те са там, в най-трудните и сложни места по света, където има война, климатични крайности, но за тях няма значение. Те са там и заслужават тази награда. Говорителят на програмата каза, че са много изненадани от приза и го посвети на служителите, като подчерта, че отличието ще се превърне в огромна мотивация за тях. Световната програма по прехрана съществува от 1963 година и е най-голямата хуманитарна организация в света. Годишно осигурява храна за над 4 милиона души. По сметките на програмата ще постъпят 1 100 000 долара, паричният елемент от Нобеловата награда. И на финала, сър Дейвид Атенборо, прочутия водещ на BBC, призова в нов подкаст на медията. Ограничете излишния капитализъм, за да спасите земята. Журналистът ветеран твърди, че богатите нации трябва да натиснат пауза на своя стандарт и вярва, че природата ще разцъфти, когато тези, които имат много, имат по-малко. Аз ви желая да имате богати на хубави преживявания почивни дни. Довиждане до понеделник в 16:40, а сега останете с България в 60 минути. Приятна вечер!